Чакаме тук да направим малко на чукчета и газ, чарта. Мислех вчера да снимам. Мислех вчера да снимам, ама бях спал само 4 часа. Много ми се спеше. Някак си ли даже. Да извадя камерата. Събота неделя имах малко приключения. Гърмя ми гума на колелото, не на камиона. Мислех да ходя там до една писта да карам. Сложих компресора. Тръгна да надувам. Каза бам! Капата направо става да трески. Капата стана като спиците. Ето е на парчета желязо. Тъй де. Пропусна ти възможност за това. Не бях пуснал камерата да покажа. Само да не изкъртя бордюрчето, има бордюрчета отдолу, добре, минава го вече. Тунелчето в Холандия. Няма пускам музики, че постоянно ми пращат в YouTube авторски права, бла бла бла. Да не вземам да изтрият канала. Ще трябва да почваме от нулата. Тъй без музика много тъпо е. Ама нищо. Мислех събота да карам колело там, да ходя на едни писти, както казах сутринта, и като гръмна тая гума, сцепи капалата, направо пистаха ми ушите, викам край. Викам спукано тъпанче. После беда там половин-един час се оправих. Камиона тук му свети това за ремонт, че трябва да ходи на обслужване. Чакаме ги те с от ман сервиза да кажат кой ден да го вкарам. Масла, филтри, такива работи сменяме и продължаваме. Началника се обадил. Информиран е Big Boss. И тъй. Отиваме, сега трябва да го разтоварят, те бързо ще стане. Ама очаква и неочакваното, защото нищо не се знае. Вчерата и много ми се спеше. Трябваше от пристанището да валя контейнер за Германия. Оттам го рефуснаха, отказаха го. Че ходих на друго пристанище, друг контейнер да валя. И се прибрах 200 км. Цял ден чакане само по паркингите и тъй. Колегата отпред не си дава зор. Мисля, че е българин. Значи не е този първия камион, който е отпред.
8-2, ама зато за да си даваш зора. Има една поговорка, ако всичката работа на света можеше да се свърши, дядото ти да я беше свършил. Той човека си знае. Днеска е станал 100-120, там колко му е надника, изкарал ги. Ейо. Сега се залепям зад него и си карам. И те така. Предлагайте ми някакви предложения, какво да снимам, че голяма съм новобранка с тия камери и с тези YouTube. Да. Българин е. Тост пред. Че караме тъй зад него, пал съм го. За къде си давам зор? Той има време, бе. Аз съм за след колко? Тамън ще стигна. Айде, драги слушатели. После пак ще пусна видео, да не стане много монотонно, че ми се спи, още не съм се разсънил. По-късно пак ще бе включвали. Ай, почти стигнахме до адресо. Той снима ли, бе? Снима, бе, как? Нарочно не снимам тъй магистралата такова да 1 час. То магистрала, какво да снимам? Ако нещо интересно, да, ама това е, че монотонно каране е такова. Тук малко по-разчупено, 2 светофара и сме там. След 800 метра завийте надясно, след това завийте надясно. Добре, бе, котьо. Тук пътя беше си пак асфалт. За 2 дена цялата улица изровиха новия асфалт, махнаха го, сложиха новия и на 3-тия ден вече го пуснаха и само вечер бачкат. Просто явно минава гаранцията на асфалта и го подновяват с нов. Тук е тъй. Що в България тъй не правят? България само кърпят той, дупките. И те не ги кърпят както трябва. Завийте надясно, след това само се краде, що? Чисто нов асфалт. А преди да го преасфалтират, пак си беше хубав, бе. Си писта, момче. Завийте надясно, след това завийте наляво. Да, бе, тук го знаем пътя вече, няма какво да. Само да ми надуваш главата. Този светофар. Сега спирам и светка зелено, гледай. Спирам. Айде, бе, днеска се забави. Почна регенерация да ми прави камиона. Айде, зара, то ще ревеня. Айде да варим атка. А фирмата. Айде да варим се регистрираме. Така, тук разтоварихме в тази фирма, обаче имам промяна в графика. Трябва да вадя контейнер. Няма да се ходи до Германия. Нищо е.
По-добре за мен. Аз себе стои с Германия малко не я харесвам. Поне успях да зануля времето тук. След 200 метра завийте наляво, след това завийте наляво. Завийте наляво, след Его и това колегата завийте тук. наляво. Дали е опънал чепките да спи? Да. Хубав. Много хубав, много добре го и направил. Тунингован. Тунинг, мунинг. Вътре всичко му е червено. Облепен, направен. Ама, не знам, един и същи камиона. След това завийте наляво. Един и същи камиона, обаче моя ми е много по-удобен. Много по-удобен за каране. Не знам, що е. И той неговия е... Мисля, че е френско производство, моя е немско. Тук не съм много сигурен, ама... И е такъв... Него е 470 коня. Моя е 510. След това завийте наляво. 510 horsepower. Това е хубаво, много камионче. Като си го поддържаш отвътре чисто. Те имам... Няма и 2 часа до Белгия да се върна. Там трябва да взема шаси. И да ида на Бистин Мирхаут, да изваря един контейнер от той пристанище. То е манинко такова. Не е лошо пристанището. BCTN. Това снима ли, бе? Снима, бе, как? Завийте наляво. То що мина на червено е? Калтак. Урод. Чай слово кайше, че безопасността на първо място. Поне успях да зануля времето. Нищо е по-добре тъй. С чисто време, бана ми Германията. И те така, те... Продължете да следвате пътя. Пак ако има нещо, дете искате повече да се снима, пишете ми долу в коментарите, защото, не знам, нарочно не снимам от тук до Белгия пътя, защото той ще е такъв магистрала, ляво, дясно, тук се качи, там слез. И не е много смисъл, не вярвам, че ще е интересно, някакво такова монотонно снимане. Пак знае ли? Вие ще кажете. Както казах и в предното си видео, мисля по-натам да взема мотор или АТВ и да правим яко глупости в гората, да се кара, защото сега с камиона не мога да правя простоти. Деца вика, даден ми да ми изкарва парите сега. Малко не става. За глупостта става, ама по принцип не става, да. Че да може да ви и на вас интересно. Защото тя работата си по принцип работа. Караш, отиваш, вземаш, разкачаш, разтоварваш. Фирмите се правят, не дават да се снима. То голямото снимане, рязане на помпа, отваряне на врати, паркираш го отзад на рампата и чакаш. Абе, тъй то.
по-късно, като има някакво движение нещо, пак ще пусна да снимам, защото колко имам? Час и половина до Белгия. Час и половина сега клип да стоим и да гледаме оправя точка. Тя Холандия права, то няма един завой. Не, в принцип има два завоя, един ляв и един десен. И тъй, ай! С нов кадър. Почти стигнахме до паркинга. Сега оставям и боксовото ремарке. Ще видя в системата кои са ми дали за закачане. Сега да видя тук. Да, и там ще е, да. Кои са ми дали за закачане, контейнера. И ще върна на пристанище да вадя контейнер. Да, е го моят паркинг. И да. Влизаме бариерката, опа, чая дигна, че всички я прак влезе вътре. Така. Сега, чая слъм камерата на главата. Пов драйвинг. Не съжда на камерата, ама отзад е пустинята Сахара. Такъв пепел се дига, че майката си е вал. Нещо са напълни паркинга. Ай, ти дупките, момче. Дум тряс. Добре. Его моето парко място. Ето. Не, тук няма влезе. Деца вика влезе. Само да видим дали ще мога да от тази страна да развия краката. Малко тясно, ама шеготна корема ще вляза. Не е проблем. И по-тесни места е малко. Тъй. Разкачвам и се връщам. Тъй, трябва да вземе и той кармазата, червеното шаси. Тук баш локвите добре, като сега запонеш ми и суко. Бай. Офроудите. Локви. Айде, казваш трак. И винаги проверка дали е закачено. Тъй, тук пускам. Тъй. Оба.
Тук дигаме. Така. Закачаме си го, тук трябва да видим дали е закачено. Тъй, IBS-чето, значи другия. Така. Опа. Цак. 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 Това моето ремаркели. Тъй. Тук е закачено. Тук тъй, тук тъй. Тук трябва да се проверят тия работи. И то се е закачен. Килоапарат 206. Така, така, така. Светлини. Имаме. Тук той. Краката останаха. Трябва да пиша едно чемере за празното. Така. Ей, лафета е влязал хубаво. Да. Ето е важно да се провери, защото ако не, някъде може да го изтърсим. Иначе офрода си на лице. Няма проблеми. Това не е интересно е. Сега пише едно чемере за празния контейнер и газ. Опа! Трябва да взема и документи. Запълня. Слагат ми го на пристанището. Обаче аз пак ще ги фана в края на първа смяна, началото на втора. Нищо, няма проблеми. Време има. И така, ето ги празните чемерета. И като го напиша, тръгвам. После пак ще се пусна. Ай! И тъй, драги слушатели на Радио 1, тегляме. Камиона ми нотификации, добре. Тегляме. Ой да еба. Айде. Много е важно, когато вземаш празно контейнер. Това е, че тук много колеги късат оградата, направо целият довар пада. Много е важно, когато вземаш от паркинг някъде оставен контейнер, да го проверяваш дали е заключен. Защото хора всякакви, колеги всякакви, може да са забравили да вратнат блокерите и оттам проблем. И така. Ай. Документите ги взехме. Продължаваме да шофираме. Колегата зай, той ще дойде на пристанището и те така че ми се спи вече. Нищо е, сън спомени няма.
Ай, вече сме на пристанището, на той манинкото. Ево, ако не сте виждали контейнери, еви контейнери. То сега колко е? 1 часа. Не се знае. То няма никой, Там беше малко лудница на паркинга, ама... го манят то туч. Празния да сложат един пълен. Тай, отивам, нареждам се зад колегите там и започвам да чакам. Хайде, бачо, стигай го и да варим. Уха! Добър си, добър си. Ще варяй там да се нареда за пълен. Да вземам. Видите така те. Къде пойдя? Братчет. Така. Готови сме с документи, мокументи. Чай затворим жабката. Обаче гледай как се запуши. Красота. Красота. Да. Ай. Тъй. Колегата не си беше извадил QR за изхода и си яба майката тук. Али що? Трябва хладно кръвие, търпение. И сме почти готови, сега се прибираме. Ставим контейнера на security паркинг и тъй. Че и аз имах проблем с бариерата. Пах ти царвулите. Дават ми един лист и с този лист трябва да отворя QR-а. Обаче не работи, Цък и стои и му се чуди вътре. Пък не мога да снимам всичко, че те са... Дай, ще... Майка им ще... Мая доса. Че ги чаках и бах ти. Всеки път едно и също. Всеки път. Ти пък още едно яки си служи, урод. То навънка 25 градуса, той ми зимата как ходиш, в скафандър. Ей, че му ядосаха тези бахти. Една работа има, даваш му документите, то трябва да ти извади QR-а. Всеки път едно и също. Тъй е. Отивам, оставям контейнера и се прибирам. Не мога да занимавам повече с простоти днеска. Айде, тук тъй, сега колко е? 2 часа, 2:05, тамън те свършват работа, сега тук се набивам и ще чакам да се включа към магистралата. И тъй. Айде. Деца вика, за днеска приключихме. Ще въря да се прибирам. Утре ще ставам рано. И утре мога да снимам нов клип.
Его моя туч. И те така. Айде, до нови срещи. За днеска това беше от мен. Бай-бай. Така. Айде.